Делници продължава, уважаеми зрители. Сега казвам добър ден на професор Искра Баева. Добре дошли, професор Баева, в нашето студио. Академик Георги Марков. Здравейте. Аз също се радвам да ви видя. И Димитър Димитров, историк и издател. Сега да кажа темата, която ни събра. Защо ни помолихте да ви поканим заради филма, който бе излъчен миналата година. На коя дата беше? На 1 февруари. На 1 февруари. Да. На 1 февруари Народен дом на терора, излъчен от Българската национална телевизия. Тази папка съдържа всичко това, което вие мислите за този филм. Аз ще я покажа на зрителите. Тя е много обемиста. Вие сте изследвали, правили сте анализи, коментари в продължение на 1 година. Да. Господин Димитров, тези писма са разпратени до Вяра Анкова, до Камен Балкански, Румен Радев, президент на Република България, Илияна Йотова. Да не изборявам всички, защото списъкът е много дълъг. Кажете сега, какво ви предизвика да събирате в продължение на 1 година всичко в тези много листове? Аз не ги знам колко са, но доста. Да, доста са страниците, които са в тази папка. Значи филма, който така го гледахме и го анализирахме на 1 февруари по Българска национална телевизия, направо бих казал, така се извиня, зрителите ни втрещи с това, което беше изнесено в екрана за зверствата на комунистическия режим след 9 септември. И така единодушно решихме да направим една книга за жертвите на комунизма 9 септември, 10 ноември и се обърнаха към историк Ангел Николов Филчев, който така е по негова идея направен филм и той е така основен автор, който така запалва и така нашия добър режисьор Стойчо Шишков за този филм, да го помолим да се включи в тази книга, като ни предостави документите, изворите, защото филма беше изпълнен с цитати, с очевидци и така нататък. И това беше и повода да се срещнем с господин Николов. В разговора, който проведахме с него, той ни подари една книга "Призраци в къщата ти", брошура. Да. И понеже искахме да имаме повече бройки от нея, го помолихме и той ни каза, че тя се продава на пазара, тази книга. Купихме една книжка от тази, така да можем спокойно да я разгледаме и да я предоставим на автори за мнения, тъй като искахме да привлечем един екип. Покажете я на тази камера, колегата ще да привлечем един по-голям екип, който с цел да може да коментираме тези събития от различни ъгли. Нали? За наше очудване господин Филчев, имаме кореспондент с него, тя е приложена, не се позова на цитатите, които са във филма и които са в книгата, и което така ни накара да се обърнем както към авторския екип чрез него, така и до българската БСП на Позитано и БАС, да ни помогнат с тези цитати във филма, ако знаят откъде са. Съответно, мълчанието беше от трите институции. Нито БСП се отзоваха, нито БАС, нито господин Филчев нещо го посочи. И това така ни накара да се обърнем към наши специалисти, историци, които са в този период, както с леви убеждения, така и с към хора, които занимават с комунистическия терор след 9 септември или са пострадали. Проведахме доста срещи. Аз имах лично интересна среща с господин Дянко Марков, който е един от хората, които са съдействали за филма. И на господин Марков му предоставихме текста на филма, предоставихме му и книгата "Призраци в къща", даже има и писмо вътре, то е публикувано. И след няколко, така, може би след 2-3 седмици, срещнах отново с него, очаквахме да се позове на някакви факти, които се случили. Той така категорично заяви, че може да каже много други, но не и тези, които са във филма. Да. Обърнахме се и към господин Анжел Вагенщайн с аналогично писмо. Отговора в тази папка. Той също каза, че е злоупотребено с името му. Трябва да се каже, че той е изписан като консултант. Да, той е изписан като консултант във филма. Те и господин Дянко Марков са изписани. И започнахме така да се обърнахме към професор Искра Баева, професор Евгения Калинова, към други специалисти от Софийския университет, от Българска академия на науките, господин Стоян Райчевски, също така към него го помолихме и той да изкаже мнение, тъй като занимава с тези въпроси.
Лично имах среща с господин Драго Михайлев, председател на Съюза на репресираните от комунистическия терор. Предоставихме на него един такъв сборник с материали, с молба да съдейства, да потърсиме... Никола Алтънков. Доктор Никола Алтънков, тук Искра Баева ми подсказва. И с него срещата беше интересна. Да, професор. Той беше гледал филма и той каза ми, филма е художествен. И това ми го написа. А в същото време филма се оказа, че е награден с Златен Ритон от Пловдив за документалност. Да, там има телевизионен фестивал. Да, и просто тези всичките неща така ни очудиха и трябваше много време за нашите историци да могат да ни отговорят, към които се обърнахме и специалисти по съдържанието на филма и неговата документалност. Добре, аз искам да попитам и останалите гости все пак какъв урок е това за българите по този начин и какво се цели с този филм? Основният урок е, че винаги се приспособяваме към новата конюнктура, че хора, които са работили в идеологическите институции на ЦК на БКП, сега в момента обслужват обратната теза, сега пишат антикомунистически произведения, правят филми антикомунистически по същия начин, тъй като те са същите, както преди това са писали за партизанското движение и са го възхвалявали и за цялата съпротива, антифашистка съпротива. Типична българска черта. Сега я описват като терористична дейност, като вредна за България и така нататък. И това е, според мен, най-главният извод. И то е тъжен извод, защото наистина тази смяна на одеждите не прави чест на никого и на мен ми се иска българите, сегашните, младите българи, да знаят, че това е неморално и не бива да се прави. Аз нямам нищо против и ние затова сме се обърнали към хора, които са били с други убеждения, с антикомунистически убеждения и честните от тях се съгласяват, че да, фактите трябва да се показват, но не трябва да се измисля. А за съжаление този филм е построен главно върху измислици. Художествени измислици. Алтънков пише, че да, това е художествен филм. Може ли един документален филм да се представя като художествен? Защото той има претенциите да бъде документален. Може да има художествена стойност в някои моменти, но Значи аз сътруднича с кинодокументалистката Адела Пеева, но при нея в документалните филми има художествени вметки. Там има включително актьори, които ги правят с игрални кадри вътре, за да се подсили документалния момент. Документалното трябва да бъде документално, а не измислено. И за съжаление, аз не мога да кажа дали тези хора откъде са добили тези умения да фалшифицират, дали те са им от преди 89-та година или след 89-та година, но това е същината на филма. И най-лошото е, че този филм, тъй като той отговаря на сегашната господстваща тенденция, официална или поне до сега официалната господстваща, той е обграден с внимание, прожектиране, пропагандиране навсякъде. С други думи, ние се сблъскаме с една долнопробна пропаганда, която дори аз не мога да я сравнявам с пропагандата преди 89-та година, безспорно и такава имаше, но ми се струва, че пропагандата преди 89-та година все пак фактологията беше проверявана. Да чуем сега какво мислят и зрителите, защото и те искат да се включат в този разговор. Добър ден! Прекъснала е тази връзка. Когато говорим за миналото време, академик Марков, трябва да се пипа много внимателно. Много. Това е болезнена тема. Следващата година, в края на септември, ще отбележим 100 години от началото на гражданската война в България. Във Владая, Бояна, Княжево, това е войнишкото въстание, което българи убиват българи. За съжаление, след това тази гражданска война се разгаря и трябва да осъдим всички цветове терор. Аз съм писал 2 книги за политическото насилие, тъй като, примерно, белият терор се оправдава червен и обратно. И докато преди 1989 година имаше само бял терор, знаете, имаше филми за атентата в Света неделя, безследно изчезнали. Но вече след 1989 година, и т.е. за същата сграда, тази Народния дом, той е дирекция на полицията, дирекция на народната милиция. Не, преди това все пак. Това е дом изграден с пари Народен дом. Народен дом, пари на партията. И затова филма е Народен дом на терора. 25-та година дирекция на полицията, после дирекция на народната милиция и сега е пак дирекция на полицията. Но той доскоро, мисля, че още е. Но има идея, и идваха при мен да се направи както в
Има в източен Берлин музей на Щази, в Будапеща има къща на терора. Има идея, вот ще им казвам, добре, ако е за терора, ще направим терора преди и след 9 септември, а не само след 9 септември, тъй като там са убивани хора и преди 9 септември. Добре, само секунда. Добър ден. Прекъсват колеги тези връзки. Значи, исторически подход. Иначе, ние хабим национална енергия, губим историческо време, всеки плаче за своите жертви и тая българска поговорка нашинска на чуж гроб не плачи. И затова на 20 септември едните плачат за своите жертви на братската могила, на 1 февруари другите плачат на параклиса до Народното събрание. До НДК. Извинявайте, до НДК. Докато един генерал Франко направи един паметник до Мадрид за всички загинали. Той е победител от тази гражданска война. Крайно време е да не се ожесточават страстите. Да, и все пак младите хора трябва да разберат кой какво е правил и за кого е правил. Но истински прочит на нещата. Вижте, обидното е, че този филм госпожа Меглена Кунева като министър на просветата го препоръчва като учебно помагало, който се предава в училищата. Да. И тук този филм е и в Брюксел така прожектиран. А това означава ли, че е финансиран даже от Брюксел? Значи не знаем, те трябва да кажат кой го е финансирал. Ние да има някаква информация в интернет и сече, че е финансиран от Националния филмов център. Но дали някой допълнително давал пари, но там нашия евродепутат само секунда. Андрей Ковачев, той е организирал там едно специално мероприятие в Брюксел за жертвите на комунизма, където са участвали господин Методи Андреев е участвал, там е бил министър на външните работи, има поздравления от президента, от министър-председател господин Бойко Борисов. И разбирате ли, че този филм с тези лъжи е подвел цялото ни правителство, за да участва и да застане зад него. Баева е права и вие, академик Марков, че трябва да се покаже какво е било в този дом и преди 9 септември и след 9. Да, обаче това, точно така, това е нашата теза. Но това трябва да се направи от специалисти, от историци. Там, където има политика, както е в този случай, нещата добиват такъв характер. Понеже политиката в момента е водещата тенденция антикомунистическа и само това се подкрепя. И затова професионализма трябва всичко тук в тези писма. Да чуем какво мислят зрителите, да този опит да бъде успешен. Добър ден! Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Значи в България имаме такива велики хора. Добър ден! Чуваме? Чуваме се, да. Така, благодаря ви. Такива велики хора, поети, които малко страни в света могат да се похвалят. И искам да цитирам само нещо на нашия поет Вапцаров. Разровиш ли го и ще мириш и ще вони. Да. Какво стана? Затворихте ли? Не съм затворил. Да. Искам да кажа на тези ваши присъстващи, особено на този господин Димитров. Да. Всички ги боли. Защото от всички е рязано живо месо. И преди 9 и след 9, а нима сега е по-добре. Да, добре. Благодаря. Искам да ви кажа още нещо. Кажете, да. Сега умират много повече хора и никой не поема никаква отговорност за това. Добре. Хубаво, благодаря ви. Все пак интересно включване. Умират много хора, сега никой не мисли за това обаче. Ето един Вапцаров и той загива, както и Гео Милев. Да, разровиш ли го, ще мирише, ще вони. Да, но в този филм излиза, че хора като Вапцаров, като Гео Милев, те са лошите в историята, да. Те са от терористите, а тези, които са ги убивали, са положителните герои. Което е абсурд, защото аз съм напълно съгласна, че всяко насилие трябва да бъде осъдено, а не едното за сметка на другото и ние така да си играем. До 89-та година се възвеличават партизаните и всички други, които са загинали, са превърнати в престъпници и врагове на народа, а след това обратното. Ако така продължаваме... Това е просто махалото Силюшна и за съжаление този колега,
който е работил в музея за революционното движение. Това беше на булеварда тогава Руски цар-освободител. Режисьора. Не, автора Ангел Филчев. Филчев. Тогава там изобличаваха само белия терор. Сега той по същата схема работи да се направи един нов музей, но само срещу червения терор. Защо така? Така ли е било през цялата българска история хората да се обръщат съобразно силните на деня? Не да обслужват силните на деня да. и да се противопоставят на слабите. Ами не, винаги има такива хора. Аз съм сигурна, че българският народ не е такъв. Моя протест е срещу тези хора, които са обслужвали пропагандата до 89-та година, комунистическата, защото той е работил в такива институции. И сега се опитва да се нагодят към новата ситуация и изпускат от внимание, че новата ситуация в условията на демокрация, тя често се сменя, че веднъж са такива, после ще дойдат другите и това би трябвало да успокои тези страсти, да успокои хората, които се приспособяват, опитват се да харесват на всички и да изведе на преден план професионализма на хората, които наистина изследват документи и наистина могат да разкажат много, включително и много интересни неща и за едното, и за другото. Добър ден. Добър ден. Слушаме. Здравейте. Искам да кажа господата, дето защитават комунистическата партия, че наистина терора е бил 100% чисти терористи, като да коментират атентата от 26-та година в църквата. 25. Това чист терористичен акт ли е 100% едно към едно с днешния тероризъм или е нещо друго? Това е най-голямият терористичен акт до 50-те години, казват, на 20 век, а може би до 70-те години. И така, че колко и да коментират филма, който може би не е най-добрия, но като цяло казва истината, а те се опитват да изопачават и да заблуждават народа, че комунистическата власт не е диктатура и терористична власт само в името на властта в един човек, както е в Русия, а да плюват демократите. Навсякъде, където е демокрация, хората са свободни и богати. Навсякъде, където е диктатура и болшевизъм, комунизъм или руски комунизъм, защото може би комунизма, ако беше в Германия, нямаше да е това нещо, което е руския комунизъм. Да, ясно. Благодаря. Да продължим. Може би сега трябва да кажем, че никой от нас не защитава и атентата 25 година. Разбира се. Вашия зрител цяла година бърка. Значи, ние осъждаме атентата, но има списъци, изготвени от хората на генерал Вълков, разузнавателната секция, трета секция, унищожава 450 души за 2 седмици. Да. И хора, които един Гео Милев няма нищо общо с атентати. Всички имат много малка група. Сергей Румянцев, но генерал Вълков пише да бъдат изтребени всички действителни и мними интелектуални подбудители. И убиват и Гео Милев. Тя дори комунистическата партия. Може ли да оправдаем? Искаха да му сменят името, аз живея квартал Гео Милев. 92 година искаха да сменят името на квартала и на улицата. Казвам тогава служете името на генерал Иван Вълков и дойдоха да кръщават улица на генерал Иван Вълков. Но виеца на... От Казанлък. Казвам, не дейте отново да робите в раната. Всичко, другото е идеология. Ние говорим, че е нужно поуките от историята, померение да стигне към съгласие, тъй като има едно семейство Петкови. Димитър Петков е убит от анархист на царя. Никола Д. Петков е убит на Московска 25 година като ляв земеделец. Никола Д. Петков е обесен от комунистите като 47 година. Това е едно семейство. Това е трагедията българска. Да не залитаме в тези идеологически догми. Аз се присъединявам към академик Марков и професор Баева. Ние тук не защитаваме БКП и това, което е правилно. Искаме да излезе истината такава, каквато е. И аз във филма тук случайно съдбата ни срещна с една жена от Макръшка. Ето във филма там един разказва спомени, които казва, че на там 16, 17, 18 септември са убити 800 такива антикомунисти от партизаните комунисти. Нейният баща на тази жена на 9 септември е бил кмет на селото. А нейният дядо по майчина линия е убит в тези събития, но тогава са убити 10 човека, не са 800 човека и там не са ги карали във влакове във Вълчинския дол.
И тази жена също си спомня, че и преди 10 ноември, преди 9 септември, селото по 3 пъти на ден са ги изкарвали населението, жандармерията, да гледат от труповете на 17-те убити партизани и сред тези трупове бил бащата на Петър Младенов, президент на България беше. Да. Нали, в село Макреш. Но там не са убити 800 човека. И тази лъжа тиражира. Ние сме против лъжите и това трябва ясно да се разбере от зрителите, че не заставаме в защита на този нонс. Не искаме да покажем истината такава, каквато е. И преди 9 и след 9. Какво е скрито от публиката в този филм? Ама то не е вярно просто. Само лъжи. Зрителя каза, ето там беше истината. Наистина истината. Това на него така му се струва, защото му харесва патоса, антикомунистическия патос на филма. Аз нямам нищо против. Има антикомунисти, нека да изразяват своите виждания, ами нека да се позовават на истински събития, а не на измислени. Значи това, срещу което протестирам, е новата измислена пропаганда. Това е недопустимо. Инак другото, разбира се, че истината трябва да се каже и за едното, и за другото. И другото, което не ми хареса в това обаждане, е лекотата, с която ни обвиниха, че сме комунисти, защитници на комунизма и така нататък. Което не е вярно. И че при демокрацията всички живеем богато. 27 години сме демокрация. И че сме противници на демокрация. Близо 30. Обогатихме ли се? Просто това са едни фрази, които не приличат. Ние все още не сме разшифровали самата дума демокрация, какво означава. Да. И демокрацията все пак, тя дава възможност за различни изразяване на различни мнения. Ама не за слободия. И ние не сме против демокрацията в никакъв случай. Ние дори я защитихме. Ние сме против фалшивата история, която се опитва да ни се наложи от една гледна точка. Сега има един известен Методи Андреев. Той да се махна символите. И на Коледа на елхата виждам петолъчка. Казвам, махнете петолъчката, защото ще ви го Понеже не можем да споменаваме колко световни марки имат петолъчки в емблеми. Не дейте споменава, да. Американското знаме не е рекламно, т.е. с петолъчки. Това не се бе в България, след като има петолъчки. Ще променим ни цялата световна графика и... Вижте, тази папка е получил и господин Методи Андреев. Така ли? И да се надяваме да реагира. Той сега е в нова партия. Да, сигурно. Той вече сменя няколко партии. Така ли? Отново в нова партия? Ами на Радан Кънев в новата партия. Той, Нова България, да. Той беше СДС, после мина ГЕРБ, а сега е в нова партия. Да, Нова България на Радан Кънев. Оне да мисля, че то не е партия още, но е движение. Може би ще прерасне в партия. Както се казва... Хайде да го кажем проект, нов политически проект. Честито им с такъв човек, който е готов да си сменя убежденията като носни кърпички. За това ще поговорим след малко, защото сега трябва да излъчим и поредните реклами. И продължаваме нашият разговор с професор Искра Баева, академик Георги Марков и Димитър Димитров, историк и издател. Господин Димитров, благодаря ви за това, че предизвикахте това предаване и с специалисти по българската история ще си поговорим за някои интересни моменти от българските страници. Но да се върнем към филма, който е повод за тази дебела папка. Аз прочетох нещо, но вие ме ориентирахте къде точно, че консултант на този филм е Анжел Вагенщайн. Един от консултантите. Един от консултантите. Да. И той е изпратил специално писмо, което, ако може да го покажем, да. Аз не съм консултант на този филм. Консултантът, доколкото ми е известно, трябва да е запознат с синопсиса и намеренията на авторите, да е видял поне грубия монтаж на филма. Аз бях помолен само да опитаме да открием къде е бил кабинетът на суперполицая Никола Гешев, доколкото някога съм бил подложен на най-жестоки инквизиции в ръководената от него служба отделение А. Името ми като консултант е злоупотребено, което не прави чест на авторите на филма. Значи, злоупотребено е с неговото име. Много странно. Още повече, че това, което той се опитал да им покаже, да им разкаже как са били инквизирани арестуваните като него, той изобщо не влиза в филма. Да. Там са инквизирани само след 9 септември. Преди 9 според авторите на филма няма такова нещо. Има нещо интересно, че
една служба се е запазила името. Това е държавна сигурност. Когато прави дирекция на полицията 25 година, отдел държавна сигурност, там е Гешев и други. И интересно, че след 1944 година до 90-та единствената така служба, която се запази между преди 9-та е държавна сигурност. Тя се продължи, тя и до ден днешен е актуална. Вече няма, официално няма. Актуална в разговори, в коментари, да. И не само в разговори, тя е оправдание за всичко. С всичко се оправдават за държавна сигурност. Да, дългата река на държавна сигурност е навсякъде. Аз мисля, че трябва наистина да се говорят тези неща и да се казва историческата истина. Въпреки, че помните ли какво беше казал Мао Цзедун, когато го попитали каква е неговата оценка за Великата френска революция? Той беше Дън Сяопин. Дън Сяопин ли, да? Да, 1989 година, тъй като тогава 200 години. Това ми направи тогава впечатление, ще казва, рано е още да даваме оценка, да. Рано е още. Господин Димитров, вашата организация, вашите хора, които се занимават с тези неща, до какъв извод стигат? Дали ще обърнат внимание на вашите писма и президента, и институциите? Видях вице-президентката. Значи аз мисля, че за първи път след 10 ноември се реагира върху лъжи, които се разпространяват за това, което се е случвало в близкото минало. Да. И нашия парламент, ако така мисли да спре тази противопоставяне и разделение на българското общество, би трябвало да гласува един закон, в наказателния кодекс да има специална точка за хората, които лъжат и спекулират с близкото минало, да носят наказателна отговорност, както има такъв член за етническа и религиозна омраза. Защото тук това писмо не може да го изпратим до главна прокуратура, тъй като то не е обект на внимание на прокуратурата. Но това нещичко мултиплицирана тази лъжа, която и сега в момента върви в интернет този филм, и който имаше заявка да се дава и по кината от 1 септември тази година, и изявлението на министър Меглена Кунева да се пусне в училищата на децата с тази омраза, която в него и неговата едностранност направена. Значи, не бива това да се допуска. И мисля, че хората, до които сме пуснали това писмо, Българска национална телевизия надали вече ще пусне филм като този, без да бъде проверен от всякъде, че той е документален. Той вече е излъчен. Той е излъчен, но говорим за следващия. Надали Националният филмов център ще даде златен ритон за принос на този филм, защото той е измишльотен и лъжа. Добре, извинявайте, но когато се раздават награди, тези филми се гледат. Прави се анализ, оценка. Значи ние сме задали два въпроса както към авторите, така и към Националния филмов център. Първо, творчески екип на филма Народен дом на терора, който претендира, че филмът е документален и че е награден тъкмо за това да огласи публично документи, върху които е създаден. Тоест, може да ги поканите в студиото. И второ, ръководство на Националния Винаги са добре дошли, когато пожелаят. Да. И второ, ръководство на Националния филмов център да обясни как се преценява достоверността на документалните филми, които се представят на обществеността. Защото кои са рецензентите на този филм? Да. И как това нещо е оценено, за да бъде той документален и то да бъде награден с златен ритон с голямата награда, пък да отиде и в Брюксел. Да се дава наградата не ме притеснява, разберете ме правилно. Притесняваме посланието, което той отправя до зрителите и особено до младите хора, които не са запознати с историческите факти. Защото вие знаете, че историята не е долюбван предмет в българското образование. Ами знаете ли, струва ми се, че на мен ми се струва, че това е рефлекс от миналото, когато от всякото минало, от прехода, не само от времето на социализма, защото сигурно си спомняте как един директор на телевизията по-късно преди това каза, телевизията върви след победителите. Асен Агов, аз ще му кажа името. Да, Асен Агов го каза. И на мен ми се струва, че това е същия рефлекс, да се върви след победителите. След като има една линия, политическа линия, ние трябва да се съобразяваме с нея, трябва да даваме награди, ако филма защитава тази линия. Аз нямам нищо против. Те искаха да съдят и тогава Съветския съюз. Стоян Ганев искаше да го съди, но аз нямам нищо против, ако са дали наградата за художествени достоинства, начина по който е сниман или нещо друго. Ама за документален филм все пак трябва да има истинност. Трябва да бъдат, тези факти трябва да бъдат... Вие споменахте Асен Агов само. Асен Агов, дядо му също се казва. Той е летец от Първата световна война, майор, един от основателите на Военния съюз, но след това минава към Стамболийски. И минава след атентата. Той е убит като куче на улицата по запад на генерал Вълков, заедно с генерал Топалджиков и там още 2-3 висши офицери. И
Той, когато при 89-та година, не съм учил така автобиографията, но вероятно е започнал с това, че дядо му убит от фашистите 25-та година. Вероятно е така. А след това той беше изкърти така на работа в Близкия изток, мисля, че... БТА. Но дядо му е една от жертвите на Как се работеше в БТА преди онези години? Разбира се, с една биография, че дядо му убит от фашистите, а сега с другата биография, че баща му убит от комунистите. Да. Не е убит, но е уволнен. Баща му е уволнен като офицер. Е репресиран от комунистите. Репресиран, да. Това е много, много репресии напоследък. Добре, защо се Това е пренаписане на биографии. И за съжаление твърде често. Ама ние по този начин ще обезличим огромни периоди от живота на България. Да. Така е. Така е. Съжаление, той е черно-бял подход и когато човек каже нещо... Черното и бялото са цветове, ама в край на краищата... Знаете ли, когато пример се дава от най-високо място, защото доскорошният ни президент е точно такъв пример за пренаписане на биографията. Той е от комунистическо семейство, самия е бил член на комунистическата партия, комсомолски активист и сега се превърна в най-ярки антикомунист. Когато примерът е такъв от най-високо място, защо да се чудим, че надолу следва тази практика? Той отива в Белене, там събира децата и казва, но концлагеря му е при 9 септември. Да. И тогава, но нещата се изместват само до след 9 и тази го прави същия той човек, който преди 89-та година е пропагандирал мистическите идеи. Сигурно. Като видят петолъчката, много хора не спят спокойно. Символ. Какво лошо има, аз не мога да разбера. Нека ако не го уважаваш този период от историята, не го уважавай. Но остави другите да преценят, защото все още има хора, които наистина са живяли, работили. Има толкова много очевидци. Те сами са се натискали да влизат в партия. Разбира се. Аз съм работил преди 89-та в Националната телевизия дълги години. Никой не ме е карал да влизам и то водещ напред по света е у нас. Нали, така, там не можеш да влезеш без... добре. До ден днешен не съм членувал никъде и това ми дава право да си... И понеже имаше квота тогава, защото при най-напред авангарда работници, класа там селячество, за интелектуалците са давали по-малко места за влизане в партията и в нашия институт също имаше опашка за влизане в партията и после се хвърляха партийните билети. Знам, аз колеги в БНТ, когато дойдоха промените, имаше кошчета, в които демонстративно се хвърляха партийни. А колко привилегии имаха тези хора тогава? И един от тях ми каза, обаче той Горкия 3 години кандидатства в партията и го преха го 88 година. Той не е знал като Рейган, че ще падне скоро стената. Викам, добре, ти що влезе в партията? Влязох, за да я разложа отвътре. Успях, нали? Това е такова безочие. Все едно да си купиш завод на 8 септември. Но трябва да кажа, че това са недъзите на предишната система, тъй като когато създадеш защо продължават и сега? Защото когато създадеш една партия държава, от която членството, в която ти зависи кариерата, естествено, че ще напълни с кариеристи, както е станало. И това, за съжаление, значи това е недък на онази система. Но, за съжаление, това се отразява и в днешно време, вече почти 30 години минаха и хората продължават да си пренаписат биографиите, защото са убедени, че могат да направят кариера с политически път, с членство в различни партии или с заявяване. Единственият път в настоящия момент е този. Това е вече недък на нашето време. И забележете, всяка партия се кълне, че професионалисти ще назначават. Дойде на вас партийни назначения. Да, вие виждате даже и депутати как се избират и всичко. И посланници, нищо не се е партийни назначения. И като отричаме лошите неща от миналото, нека да се получим от това минало и да не ги повтаряме. Това е моя принос. Да, ама не е много удобно. Момент. Добър ден. Здравейте. Господин Колев, пак поклон. Пак най-мъдрите хора сте поканили. И професорката, и академика. Той мисля, че от Пловдив, Пловдив съм, такива мъдри хора. Аз съм го виждал през Савчата на София и човека до него. Господин Димитров, вижте, поклон. Просто мъдреците на България са тук. Ние, обикновените хора,
разсъждаваме така, като придойде реката, златото потъва и отгоре излиза буклука. Майче така се случи с нашия преход. И сега той е другар там от Перущица, той е бил и в партията. Неговия род са партийци, но те не искат да го видят в това село. Бойко Витория Борисов също. Цецка е била партиен секретар. Ама как може, бе, господа, тези хора малоумни ли са? Ама кажете ми сега, вие като мъдри хора, България кога е била в това унизително положение от последните, особено 20 години? Хората умират от глад и от студ. Просят колеги ваши и мои хора с доценти, професори, просят, ходят по кошовете. Децата са извергнати от родителите, защото нямат възможност да ги гледат. Болните деца няма грижа за тях. Пенсионерите умират като кучета. Ограбват на циганската мафия и българската млада мафия, разни там момичета, момчета, които са наркомани. Кажете ми, имало ли е по-тежко положение в България, от как се помним? Благодаря ви, извинявайте, но това е мнението на всички хора. Бог да пази България и ви благодаря за това. Аз не разбрах от началото за какво става реч, но... Става въпрос за един филм, който показва дирекцията на полицията, Народния дом на терора. Така се казва филма. И който, според нашите гости, те са написали, госпожо, тук от Тангра, цяла папка до държавните институции за преиначаването на историята в този. Тук има един голям материал на доцент Стоян Танев, който факт по факт изобличава показаното във филма. С документи, цитати и факт по факт. Не можем да покажем всичко. Това е лошо, но трябва да продължим да следим как се развиват нещата. Господин Димитров, така ли? Мисля, чакаме отговорите и понеже предаването сигурно отива към своя край, аз бих искал... Имаме още... Но мислях да поговорим и по други въпроси. Да поканим всички, които желаят истината да излезе такава каквато е, заедно да направим една книга, ако трябва и христоматия с документите, както при 9 септември, така и след 9 септември до 10 ноември. И не бива такива хора като автор на тази книга и на историка, защото той е историк Ангел Николов Филчев. Той също е партиен член, бил е секретар на първична партийна организация. Работил в Музея за революционното движение България и с тези неща се е занимавал. Той има и публикации по тези теми. И неговият тъст е Пело Пеловски, командир на Плевенския партизански отряд. Знам, да, чувал съм. Баща му е бил издател на списание в Прага на Коминтерна. И така да ги. Той самия завършил история в Софийския университет и е писал друго преди 10 ноември. Тук доцент Стоян Танев Искра Баева каза, той затова забавихме и писмото, нека на около 60 страници, цитат по цитат е анализирал, както във филма, така и в книгата и ги е дал тези неща. Книга, в която Марко Фридман, основният атентатор 25-та година в църквата, е представен като герой преди това. А сега точно обратното. Така ли? Да, това е на Ангел. Просто това са странни неща, които стават. Той го е представил като герой преди 89-та година. 89-та, сега вече обратно. Да. Добре, аз не мога да си обясня. Вие все пак сте хора, които работите и с хора. Как става така, че се обръщаме така? Това не мога да си го обясня. Сигурно интерес е в основата. Да. Има хора, които искат винаги да бъдат на власт, винаги да са добре и те се нагаждат. И като казват преди 89-та година, на мен никой не ме е държал ръката какво да напише. По-добре да премълчиш, но не да излъжиш. И така че това, което са писали като този същия преди 89-та година, след това той се преобръща. Никой не го е карал при 89-та година на сила да пише за Марко Фридман. Той е бил активист и тогава, и сега, само че в различни посоки. Това е, това е много интересно, но аз мисля, че ще продължим този разговор. Ще поканим господин Димитров, ако ни се обадят и авторите на филма. Нека да дойдат и да седнем заедно тук в това студио, защото сега от едната страна разглеждаме въпроса. Има право на отговор. Да, разбира се. Нека да дойдат да си... Хубавото на демокрацията, че всеки може да си каже мнението. Да, но аз пък се радвам, че може, защото може и да не може след време. Нищо не се знае. Да, нищо не е вечно и демокрацията също може да се окаже. Добре, ще се умеем или да я съхраним тази демокрация, защото само за нея говорим, професор Баева. Дано да я съхраним и дано да я изпълним с различно съдържание. Защото за сега ние сме видяли от демокрацията само правото всеки да се изказва, но тя не е съпроводена с по-добър живот на хората. И затова демокрацията може и да претърпи крах, ако тя не бъде изпълнена с съдържание за обикновените хора.
да живеят по-добре. Защото само да се приказва не е достатъчно. Това е абсолютно необходимо условие, задължително е, но е добре и да може да се осигури по-добър живот на всички. Не само на елитите. И трябва да има и хляб, и свобода, защото много е трудно да избираш хляба или свободата. Преди 1989 година си казва, имахме хляб, викам, това само хляб не се живее, трябва и свобода. Ма сега има свобода, но трябва и да има хляб. За някой има много. Да, има голямо разслоение в обществото, голямо разслоение. Няма скоро да се оправят тия неща, но то зависи от нас, от всички българи. Господин Димитров, Тангра, на къде върви? Какво правите в момента сега? Видях един прекрасен календар, сте отпечатали. Не всяка година от 20 години издаваме календари опознавателна историческа тематика. Тази година беше посветен на това как света е видял България през вековете. Започвате с арменците, как са видяли България. Търсиме чужди избори за нас, тъй като документите са важни. Както историците казват, има документи, има история. И това се опитваме да го поднесеме на света, както на български, така и на английски език, тъй като това са в вековете случили с неща, които хората ги забравят. Липсата малко така на духовно, липсата на голяма част в хората на вяра, липсата на, както се опитваха да въведат дори едно вероучение в българските училища, също допринасят за това. Вярно е, хората са обезверени на голяма част, защото това е въпрос и до всекидневни грижи, проблеми и по този начин те губят хоризонта. Ние искаме да живеем, нали? Тук и сега, това е дивизия на по-море. Сега сме с нов президент. Да, той поради... Служебен кабинет, да. Знаете ли кое е най-лошото? Че след 1989 година имаше силна вяра, силна надежда в бъдещето. Сега, 27 години по-късно, тази вяра изчезна. Народ няма бъдеще, един народ няма бъдеще, ако няма в какво да вярва. Ако не вярва, че ще стане по-добре. Затова аз се радвам, че имаме нов президент, който събуди тази вяра у народа, но всичко ще зависи от тук нататък как той ще действа. Мислите ли, че ще започне да действа така твърдо, да речем както Тръмп, който каквото каза, почна да го изпълнява и то много бързо? Тръмп има други правомощия. Те са президентска република, но той като военен, той като летец, тъй като летците, това са върха на армията. Мисля, че има характера, има... Един политик го нарече шофьор на самолет. Не. Това говори повече за този политик, който му е казал, отколкото за президента. Много известен, да не споменавам името. Освен това ме прави впечатление, че е завършил математическата гимназия Хасково. С пълно отличие и златен медал. Има и характери и дано да случим на едно по-добро бъдеще. Да, той сега ще видим като... За сега показва характер, защото действително направи едно правителство, което не е нито в едната, нито в другата посока, което е израз на характер. И трябва да кажа, че на мен ми направи изключително добро впечатление речта, която произнесе на студа на Незнайния войн. Тя беше много премерена, беше си от него, както пролича, не гледаше в никакви бележки, написани от някого другого, и което показва, че той наистина вярва. Само за една седмица. Не мисля, че израсна. Мисля, че винаги го има. В начина на поднасянето на речите, интонация, всичко, Първата реч беше друга. Тя беше програмна, докато тази беше едно обращение към народа, в което имаше силна вяра, надежда за бъдещето. Така че... Знаете ли какво ми направи впечатление, че той се удържа на думата? Имате още една седмица. Миналия четвъртък каза, че имате още една седмица. Тази сутрин Държавен вестник излезе указа за разпускането на Народното събрание. Той все пак е военен, който е свикнал да дисциплина, а нашата държава има нужда от дисциплина. Да, и трябва и повече възпитание на някои депутати, защото аз съм бил понякога в галерията, те четат вестници, приказват се, подвикват се. Не ви кажа какво гледат на лаптоп. На лаптоп, дали. Все пак трябва да се уважаваме и да се изслушваме. Така е, защото... чакайте, нещо, което исках да коментирате, щях да го пропусна. За госпожа Олбрайт, знаете я, нали? Да, щяла да стане приеме исляма. Ама тя е била католичка. Тя е еврейка, сигурно е била последна католичка, епископална църква. Не, сигурно е била все пак юдейска в началото. Не, третата е религия юдеизма и сега вече става, мюсюлманка.
защото не била съгласна с Тръмп, че той не искал мюсюлманите и бежанците. Това е политическа демонстрация. Казала, заповядайте, да. Тя подкрепи Косово много яростно на времето. Да. Там живеят мюсюлмани в Косово. Да. За албанците. Така че справо. Понеже колегите я показват сега, тя нали ходеше с брошки, които бяха знакови. Да. Всяка една от брошките, ние гадаехме тогава. Тази ми прилича на коледно дърво. Да. Не тази, предишната. Да, тази, не знам, няма значение на какво прилича. Но дали ще успеем да изковем ние като нация, наистина политици, които няма да казват какво ни казаха отвън, а какво ние казахме навън и как го устояваме. Остава само да се надяваме. Трябва да преодолеем сателитния синдром. Добре, до кога? Защото имаше една царска Русия, знаете, като Русия няма втора. Преди 100 години тя изчезна царска Русия. Имаше един Кайзеров райх, Първата световна, ние бяхме съюзници, после един Трети райх и Съветския съюз. Така че не бива да залагаме само на една карта. Тази политика е по-лесна, но е по-рискована. И да не казваме, че сме малки. Вижте, маджарите и унгарците не са 300 милиона. До 56 година те се изправиха срещу светските танкове и Варшавския договор. Така, ние сме в НАТО, Виктор Орбан казва, ние сме в НАТО, не си имаме национални интереси. Да. Ама има нещо друго, че виждате колко много хора напуснаха държавата. Ние трябва да направим така, че да ги върнем отново. Ама те напуснаха не от добро, те напуснаха, защото не могат да се реализират. Тук няма работа за тях. Между прочим, знаете ли в Румъния какво са направили? Не. Започват да дават по 50 000 евро на всеки завърнал се емигрант. Може би имат. Хората вярваха, бяха по площади, скачаха по улици, но разбраха, че нещата не върват, няма нормална държава и отидаха в уредени държави на готово. Отидаха просто но това е най-голямата опасност за нашата нация. Да. Но все пак като така академични хора ще направите ли така, че да върнем част от образованието в училищата от историческа гледна точка, да разширят малко? Училищата не зависи от нас. Все пак... Това, което зависи от нас, което можем да направим, е да върнем вярата на българите. Да работите заедно с Министерството, да се изработят наистина. Да искат създадат да работят, няма нищо. Не знам дали знаете, вие го знаете, той е учебник на Костадин Костадинов от Добрич. Родолюбие. Родинознание, да. Родинознание, извинете. Да. Знаем го и е хубаво да има такива инициативи. Това е самоинициатива и е много хубаво, разбира се. Така че ние това, което можем да направим, е да развиваме пред обществото своите идеи. А дали ще се обърнат, нямаме нищо против да сътрудничим и на Министерството, но това вече не зависи от нас. И да не се политизира историята. Там има експерти, държавни експерти, сменя се партията на власт, министъра, а те се остават там. И правите ни концепции, както за съжителството миналата година. Питам кой автор... Съжителство, то не беше съжителство... На миналата година беше, не разправи. Казва най-добрите експерти, но няма да ви дадем имената. Не, значи това, че експертите не се сменят, инспекторите не се променят, е по-добре, защото ако се сменят за всяко правителство, ще бъде по-лошо. Те ще бъдат политизирани. Въпросът е да бъдат по-смело да отстояват своите виждания и да не се съобразяват с външно влияние. Точно. Това е въпросът. И чуждите фондации. Аз бях потресен. Фондация Америка за България, това не е Сорос, това е държавна американска фондация. 400 милиона щатски долара са налели тук. Сорос още 600 милиона. 1 милиард щатски долара. И вече тези хора си имат експерти на всяка и политиката. Ама има нещо друго. Пак се връщам към Тръмп. Той е подписал някакъв закон днес. Започва да спира тези средства и да намалява участията в разни организации. Така че... Така че има влияние отвън и... Ама най-интересното е нещо друго. Америка за България, примерно, цитирам тях. Аз не знам те какво са построили за тези 400 милиона. Какво направиха? Нали, училище ли да... Има и полза от тяхната. Да, има, разбира се. Ремонтираха няколко аудитории в университета, 272, точно 224, но едновременно с това те дават пари за точно това, за промяна на историята, за едни такива тези
либерални, неолиберални, които все пак би трябвало да минават през българските институции да определят националната политика, а не това да се определя от външни сили. Да, има колеги, които така, академик Марков, то с 500 лева не се живее. И те изкарат още 500 лева от някоя фондация. Викам, аз ви разбирам, но не ви оправдава. Има колеги, които... Господин Димитров. Значи тук стана дума за учебниците. Бъркотията в Министерството на просвета с учебниците по българска история, българска география и литература и български език е огромна. И тези предмети трябва, според нас като издатели, защото ние сме участвали в тези конкурси, трябва да вземат под особен контрол от страна на държавата и Министерството на просвета да купува авторските права върху учебниците. Не се знае кой прави в момента, независимо, че издателства са известни, авторските права не са на Министерството на просветата. И по един учебник по история има 5-6 варианта. Тук професор Искра Баева знае в университета от съжителство, присъствие, робство и така нататък и писани различни трактовки от автори, които са мотивирани отвън или отстрани. И когато се явят студенти, като кандидат студенти, всичко, което е писано в тези 6 учебника е вярно, щом го пише в някой учебник. Не може едно събитие да бъде вярно, представено по начина, както го написал пак историк Ангел Николов Филчев и това, което са документи. Но след като той го е написал и този филм е лансиран, значи то е истина. Хубаво, ще продължим тогава този разговор. Ще ви поканим в най-скоро време, защото колегите ме предупреждават, че трябва да приключваме. Искам да ви благодаря, че дойдохте в студен зимен ден все пак и за това, че отговорихте и на нашите зрители. Благодаря ви още веднъж. Идеите са по-важни от обстоятелствата, какъвто е студения зимен ден. Да, идеите, ще ги продължиме тези идеи. Благодаря ви на всички и на вас, уважаеми зрители. Реклами, новини и сме отново тук.